Здравейте, футболни фенове, и добре дошли в поредното издание на Светът на футбола, тук в канала Христов Спорт. Днес предстои да направим един наистина дълбок разбор на събитията, които разтърсиха родната първа лига, но и нещо много по-ценно за тези от вас, които следят изявите на нашите отбори в Европа. Имахме уникалния шанс да наблюдаваме директен сблъсък за Суперкупата на Гърция между АЕК Атина и ОФИ Крит, двата тима, които ще се изправят съответно срещу Левски и ЦСКА. В следващите минути ще анализираме защо Лудогорец започва да напомня за себе си, каква е тактическата революция в ЦСКА и защо една изненада в Пловдив може да се окаже началото на дългосрочен проект в Русе. Останете с нас до край, защото детайлите, които ще разкрием за гръцките ни съперници, могат да се окажат ключът към успеха в четвъртък и тази вечер. Започваме с един матч, който предложи неочакван резултат и много храна за размисъл. Победата на ЦСКА 1948 над Черно море с 4-1. Това, което направи впечатление още с обявяването на съставите, беше решението на треньорския щаб на червените да постави Георги Русев на върха на атаката. Идеята беше ясна: скорост, дрибъл и способност да се задържа топката, за да се отворят пространства за включващите се от втора линия полузащитници. Първоначално взаимодействието с Масиел и Собреро не беше перфектно, но мобилността на Русев, който често се връщаше назад, за да разпределя топката към фланговете, беше изключително интригуваща. Въпреки това Черно море започна мача с самочувствие. Голът на Мохамед Аши, който се възползва от отлично подаване в зоната между двамата централни защитници на ЦСКА 1948, показа, че варненци имат план. Но тук дойде преломният момент. В 52-та минута в игра влезе Атанас Илиев на мястото на Петър Витанов. И това промени структурата на домакините. ЦСКА 1948 показа защо статичните положения са толкова важни в модерния футбол. Изравнителният гол на Федерик Масиел след ъглов удар беше плод на изключително плътен и добре насочен изстрел, който макар и с доза късмет пречупи инерцията на варненци. Вторият и третият гол бяха истински учебници по тактика, използване на фланговете, преходи от своята половина и завършек с висока ефективност. За Черно море обаче ситуацията изглежда тревожна. Отборът е само с една точка в класирането, колкото имат Ботев, Враца и Септември. Проблемът не е само в резултатите, а в периодите на пълна неузнаваемост на терена. Илиян Илиев ще трябва бързо да намери лек за тази нестабилност, защото загубата в дербито на Варна очевидно е оставила дълбоки емоционални белези. Продължаваме с Лудогорец, който се наложи над Ботев Пловдив с 2-0. Този матч беше интересен не само заради головете, а заради сблъсъка на идеи. Любопитно беше да видим как и двата отбора се опитваха да разиграват топката ниско в своята половина, за да издърпат противника и да отворят пространства зад гърба на защитата. Това разбива клишето, че Станислав Генчев залага само на дълги топки от отбраната. Лудогорец обаче започва да се пробужда. Виждаме завръщане към класическите им взаимодействия, особено по фланговете. Шишков и Текпетей бяха моторът на отбора. Първият гол падна именно след такова двойно подаване, при което Текпетей използва скоростта си, за да прати топката остро по гол линията, предизвиквайки автогол. Буквално в следващата атака Крус показа индивидуална класа, прекарвайки топката между краката на защитника за второ попадение. Лудогорец в момента действа прагматично, правят точно толкова, колкото е нужно за победата. С 5 победи от 5 мача те вече са на върха на класирането. Очевидно е, че новият треньор Томас Райс има нужда от време и вероятно очаква с нетърпение паузата за националните отбори, за да наложи напълно идеите си. В София ЦСКА записа убедителна победа над Ботев Враца, но матчът остави смесени чувства. Положително е интегрирането на новите попълнения. Дебютът на Каталин Ито беше впечатляващ. Той и Цварц показаха, че се познават и се допълват отлично. Докато Цварц действаше като типичен център нападател, Ито имаше свободата да се движи по целия фронт на атаката, давайки асистенции и за двата първи гола. Огромна енергия внася Брахими по десния фланг. Взаимодействието му с ЕТО изпълни със съдържание играта на отбора. Брахими е играч, който изглежда максимално мотивиран всеки път, когато стъпи на терена, и това е точното нещо, от което ЦСКА има нужда в момента. Въпреки головете обаче, червените имат един системен проблем – защитата при центрирания. Дори срещу Ботев Враца видяхме 2 гради след такива ситуации. Това не е проблем на височина, а на организация и концентрация. И противниците им вече го забелязват. Червеният картон на Ито пък, макар и заслужен заради високите бутони, беше доказателство за неговата прекомерна амбиция,
която обаче ще му коства наказание. За Ботев Враца ситуацията е критична. Последно място и спешна нужда от промяна в домакинските мачове, ако искат да запазят мястото си в елита. Най-голямата изненада на кръга дойде от Пловдив, където Дунав победи Локомотив. Русенци показват интересна тенденция. Те се чувстват много по-удобно като гости, защото нямат нужда да доминират играта и могат да разчитат на организираните си преходи. Трябва дебело да подчертаем името на Кристиян Бойчев. Това момче притежава дрибъл и увереност, каквито рядко се срещат в нашето първенство. Той не се страхува да влиза в единоборства срещу физически по-здрави играчи, сменя посоката с лекота и винаги гледа какво се случва по терена. Именно той спечели дуспата и отбеляза победния гол за русенци. Емануил Луканов гради дългосрочен проект в Дунав и тази победа е доказателство, че работата му започва да дава плодове. Сега преминаваме към най-важната част за евроучастниците ни. Матчът за Суперкупата на Гърция между АЕК и ОФИ даде безценна информация. ОФИ е отбор, който започва мачовете си с изключително агресивна преса. Те се опитват да задушат противника в първите минути и ако ЦСКА не успее да изнесе топката чисто, ще има сериозни проблеми. Ако обаче пресата им бъде преодоляна, те бързо се прибират в среден блок и стават по-консервативни. ОФИ играе с 3 централни защитници и много активни флангове, като Апостолакис, който играе вдясно с ляв крак. Той е постоянна заплаха. Изключително опасни са при статични положения. Центрираните им са прецизни и фалцови, насочени към далечната града. ЦСКА ще трябва да бъде безгрешен в отбрана, ако иска да си тръгне с добър резултат. АЕК пък в много отношения прилича на Левски. Обичат да контролират топката и да търсят пространства между линиите. Но те са много по-директни в завършващата фаза. Използват 6 души в атака, което е изключително смело, но и рисковано. Ключовите фигури са Ловро Майер и Разван Марин. Майер е изключително креативен и въпреки че влезе от пейката, вероятно ще бъде титуляр срещу Левски. Марин е опитен, преминал през Аякс и Калери, но е склонен към риск и често получава картони. Когато АЕК атакува с толкова много хора, пред тяхната защита се отваря огромна дупка. Ако сините успеят да овладеят топката и направят бърз преход, могат да нанесат съкрушителен удар. Освен това, играчите на АЕК имат навика да си препредават противниците пред наказателното поле, което е идеален шанс за включване от дълбочина на футболисти като Евертон Бала. И двата гръцки отбора са качествени, но далеч не са непобедими. Те разчитат на здрави единоборства и агресия. В Гърция футболът е война и нашите отбори трябва да са готови за това от първата секунда. Междувременно БФС обяви, че ще има нов турнир, нещо за което се оказа, че клубовете изобщо не са били информирани. Турнирът ще се проведе още този сезон и ще включва първите 8 отбора от класирането от миналия сезон. Лудогорец вече май обявиха, че отказват участие. Ще видим дали наистина ще откажат, но явно телевизията трябва да си получи мачовете, които загуби след съкращаването на бройката отбори в групата. Кога ще е този турнир, също никой не знае. Благодарим ви, че бяхте със Светът на футбола в канала Христов Спорт. Не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала и да споделите в коментарите вашите прогнози за мачовете в Европа. Вярваме в успеха на българските тимове. До нови срещи и нека футболът победи!